Сега хора ще покажа рецепта как да направим спагети. Първо пускаме водата, слагаме водата. После слагаме микроволновата на 1,30 бабо. На 1,30. Сега може спагетите. Давайте спагетите. На 30. Сега аз слагам улицата подправка. Ами не, това е малко по-сладко. Аз слагаме улицата подправка. За естетиката, така все едно отиваш да пиеш едно кафе, което категорично не е така. С 50% намалено, обикновено това излиза много скъпо, понякога да бяхме свършва и в все още една от най-тежко останалите жени се лекува в пирограф. Много други се възстановяват. Напълно проверките, сигналите и общественото недоволство, десетки хора без нужната квалификация продължават да продават онлайн красота. Без самите да знаят на каква цена. Още малко става хора. Знаете ли, че има 5 основни типа колаген и всеки един от тях работи по-ефективно в различни направления. Учитайки световните тенденции, Vita Alters работи multi. Сега хора ще покажа как се глеждат. Окей, бабо. Може малко да порам, бабо? Чакай. Сега хора слагаме водата. Ето. И сега хора остана малко да се готовя. Абонирайте си канала, пращате лайк бутона и харесайте видеото за час 2 как ям целите. Абонирайте се. И също ще отворя днес ето тези бомбонджури. Абонирайте се. И семките. Абонирайте се.